такива подходящи уреди и оборудване за всекидневна грижа. А това е каузата, на която са се посветили хората от компанията, която получава последната награда тази вечер. Добролетие ООД. Тяхната награда ще връчи вице-президента на републиката госпожа Илияна Йотова, която ще помоля да отправи послание и към всички участници тази вечер. Благодаря, господин Мирков, уважаема госпожо Гочева, уважаеми господин Терзиев, уважаеми участници, уважаеми дами и господа. Аз си признавам, че когато дойде това време от годината, винаги с удоволствие приемам поканата за това вълнуващо събитие. Не за друго, а защото се чувствам, като присъствам тук, част от добрите новини. За съжаление, те не са чак толкова много и човек се чувства изключително привилегирован, когато бъде част от такава добра новина. Тази вечер, тя не е една, цели 11, а сигурно и всички, които са дръзнали да участват със своето лице, със своята характеристика, със своята биография в това състезание, са всъщност добрите новини. Уважаема госпожо Гочева, позволете ми да се чувствам вече част от тази общност и от тази мрежа, защото не за първи път присъствам на тази церемония. Стана вече традиция. Позволете ми да си мисля, че съм една от вас, не само защото тази церемония е бляскава, прекрасна, вижте колко е непринудена, няма натруфеност, няма формалности, няма някакъв страшен етикет, а защото тук сме се събрали хора и аз смея да се причисля към тях, които имаме мечти и правим всичко възможно да ги реализираме. И вие го доказвате с това, което правите и това, което представяте. За разлика от много други подобни инициативи, тази е вече с 11 годишна биография. Уважаеми дами и господа, ако си представим само колко такива събития се правят в България и една голяма част, да не кажа преобладаващата, имат съдбата на бенгалски огън. Припламват и изгасват без да остават нищо след себе си. 11 години, това е вече сериозна биография и тя е факт, защото показва колко ценно е едно такова състезание. И тази възможност, която медийна група 24 часа дава на тези млади хора. Тук, както виждате, са повечето млади хора в тази зала и това е чудесно. Аз изключително много се радвам на наградите, които чух до тук. Ще поканя килърите графити да поизчистят малко президентството, защото някои хора, които от много голяма любов към нас са ни нарисували някои неща, което не е добре за една представителна сграда, иначе ние ги приемаме така с известна усмивка. Разбира се, като нямаме коли, поне по един стол да получим. И това ще помоля тук Северозапада да ни помогне. А пък всички останали, които имаха смелостта да се явят на този конкурс, заслужават наистина нашето уважение. И искам специално да благодаря първо на колегите си от 24 часа, уважаеми господин Михалев, не знам, да, ето ви вас, за вашата идея, за вашето упорство да държите 11 години това състезание в обществения живот в България. Зная, че никак не е лесно. Позволете ми да благодаря и на всички спонсори, такива, които вече 11 години са с този конкурс, госпожо Захарева. С новите, госпожа Бориславова, благодарим и на вас и дай Боже да се множат все повече, защото имаме нужда от тази подкрепа. Но сега ми позволете да кажа само две изречения и да се обърна към всички вас, които получавате награди, получихте награди и ще получават от тук нататък награди от големите малки. Всъщност, какво правите вие? С вашите идеи, с реализацията на вашите проекти, вие казвате на всички нас едно. Ние искаме да променяме света около нас. По някаква причина, този свят, ако не да не ви харесва, защото това е много силно, нещо не ви достига. Искате да намерите своето място, своята ниша и той да стане по-красив. Сигурна съм, че за всеки успех първо има една мечта, след това има една визия на хора, които вие увличате със себе си, защото ги заразявате с това, което правите или с това, за което мечтаете. След това стигате заедно до една цел, която си поставяте и накрая всичко това превръщате в една мисия. И ако човек си зададе въпроса, като се събуждате всяка сутрин и знаете какво правите,
Какъв е отговорът, защо го правите? Сигурна съм, че отговорите не са един и два, но всички те минават през една идея. Да направим този свят по-добър за хората, които живеят в него. Един свят, в който ще бъдем удовлетворени, ще живеем по-добре. И вие се събуждате с тази мисъл и вашата цялостна дейност през деня е за това да се вдигнат стандартите, да стане света едно по-добро място за живеене, по-удобно, с по-добри резултати. Това, впрочем, е голяма отговорност, защото човек е склонен да се съмнява във всичко това, което прави. Но вашия успех показва, че вие първо сте доволни от себе си, а това днес е изключително важно. Ние сме родени съвременници в един доста мърморещ свят и това да си удовлетворен от това, което правиш и да имаш самочувствието, че го правиш и да си доволен от себе си, ма никак не е малко. Затова аз избрах да дам тази вечер наградата на тези хора. Знаете ли, малко и лично обременена. Моят съпруг е професор по травматология и ортопедия и много пъти ми е разказвал, че след като премине болничното лечение, хората имат нужда да имат помощни средства, било то колички, патерици, различни други, но това струва страшно много. И дори на днешния празник няма да си спестя това да кажа, че до този момент ние като общество и като държава, като институции не сме се погрижили за тези хора, защото, уверявам ви, уважаеми дами и господа, огромното мнозинство от тези хора не могат да си ги позволят. И затова това предприемачество на хора наистина с големи сърца, как от всичко това, което на пръв поглед вече не може да се използва, можеш да правиш нови, удобни и средства, с които да помогнеш на тези хора, за да могат да се върнат към живота, да имат самочувствието, че са живи, за това, че са полезни, че не са в тежест на никой. А повярвайте ми, е много голяма идея. Много се трогнах от това, което прочетох във вашия сайт, за това, което правите. Имам една мечта. Дано да имате повече последователи, защото в това е доброто, а доброто е присъщо само на нас хората. И ако има един сериал, който аз ненавиждам и не обичам, който се казва "Заразно зло", нека всички ние, уважаеми дами и господа, с тази инициатива, дай Боже тя да има много сериозна биография за напред, да се опитаме да напишем нов сценарий за заразното добро. На добър час на всички, честито на наградените! Уважаема госпожо вицепрезидент, уважаемо жури, скъпи гости, трогнах се от думите ви, благодаря ви много. Благодаря за честта и за наградата, преди която да сме днес тук. Благодаря на всички доброволци, на хората с големи сърца, за които вие споделихте, че без тях няма как да се случват нещата. Знаете ли, че има много повече помощни средства, колкото може да се представим, които са останали някъде в къщите ни, в домовете, в мазите ни, а в същото време има толкова много хора, които имат нужда от тях. Ние намираме остра нужда да свържим тези два субекта и по този начин да им позволим да живеят нов живот. Това го правим по няколко начина. От една страна сме разработили дигитална платформа, която позволява да изкупуваме помощни средства, да ги ремонтираме и всъщност да ги продаваме на половин цена или по-ниска цена от нови съоръжения, от една страна. От друга страна, тази платформа позволява те директно да се дарят на хората, които имат нужда от тях, граждани до граждани. И другото, което правим, е организираме в малките населени места до 10 000 човека концерти и срещи между хората, така че те направо да могат да ги разминат на място. Там откриваме така по-остра нужда да се случва това събитие, изобщо този процес, защото хората нямат достатъчно добър достъп до помощни средства, пък и по този начин помагаме на здравната система, която, както всички знаем, е претоварена. Затова благодаря още веднъж за високата чест, благодаря за милите думи и вярвам, че с вашата подкрепа много хора ще имат един още по-добър живот от тук нататък. Благодаря ви.
Не, няма да ми пречите по никакъв начин, защото аз имам да обявя само, че тази вечер, както се видя, всички са печеливши, включително и тези, които не са взели награди, могат да получат 50% отстъпка от рекламата 24 часа. Не така, госпожо Гочева. Погледна ме строго и явно смята, че го правя самоволно това. Даваме на всички 50% по-малко реклама в 24 часа, на тези, които са кандидатствали в конкурса, разбира се. Важно уточнение. Приключихме, аз ви обещах в началото, че нашите церемонии минават като малки тържества и се надявам да е било такова и да продължи такова, защото има така наречения момент на